Здравейте и честита нова година! Аз съм Бойчо Попов, а вие сте с ефира на Bloomberg TV България и първото за тази година издание на технологичното седмично шоу Update. Разбира се, и днес сме ви подготвили един много интересен гост, с когото ще обсъждаме интересна и любопитна тема, но преди това, както е традицията ни, започваме с водещите новини от изминаващата седмица в традиционната ни рубрика Tech Week. Висш регулатор на Европейския съюз за защита на личните данни постанови, че Meta Platforms не може да използва договорите си с потребителите на Facebook и Instagram, за да оправдае изпращането на реклами въз основа на тяхната онлайн активност. Решението, което беше обявено през седмицата от Ирландската комисия за защита на личните данни, също така налага глоба в размер на 390 милиона евро на Meta, като посочва, че компанията е нарушила законите на Европейския съюз за защита на личните данни, като е заявила, че такива реклами са необходими за изпълнението на договорите с потребителите. Meta, компанията майка на Instagram и на Facebook, заяви от своя страна, че не е съгласна с решението и планира да обжалва както него, така и наложените глоби. Американският технологичен концерн Amazon съкращава повече от 18 000 служители. Това е значително по-голям брой от предварително планирания, което представлява и поредният знак, че технологичният спад се задълбочава. Главният изпълнителен директор на концерна Анди Джаси обяви хода на компанията в бележка до служителите в тази седмица, като заяви, че той следва годишния процес на планиране на компанията. Съкращенията са концентрирани в корпоративните редици на фирмата, най-вече в подразделението за търговия на дребно на Амазон и в отделите за човешки ресурси, като например този за набиране на персонал. Компанията се присъединява по този начин към други технологични гиганти, които осъществяват големи съкращения. Едва няколко часа по-рано Salesforce обяви, че планира да съкрати около 10% от работната си сила и да намали своите недвижими имоти. И още негативни новини. Над 500 милиарда долара бяха изтрити от пазарната стойност на най-големите в света медийни компании през 2022 година. Това се случи след като инвеститорите се отдръпнаха от идеята за стриминг революцията, както я наричахме, което пък предизвика исторически спадове на цените на акциите на компании от развлекателната и от медийната индустрии. Засилващата се конкуренция и нарастващите разходи се комбинираха с затягането на коланите от страна на потребителите и забавянето на рекламния бизнес, което пък допринесе за лошото представяне на цялата индустрия. В отговор на предизвикателствата, няколко от най-големите компании в сектора се насочват към повишение на цените, съкращаване на служители и други инициативи, като пускането на услуги, включващи реклами. И преди да преминем към първото ни интервю за годината, сме ви приготвили пък първото ни ревю за тази година. Става дума за един от новите телефони на Xiaomi 12T Pro. Вижте повече. Ако въведете Xiaomi 12 в известен сайт за сравнение на цени, отново ще получите безброй резултати. 12, 12 Pro, 12X, 12 Lite, 12T. Дори през 2022 година китайците не се отказват от объркващото си продуктово разнообразие. Някои устройства, като например 12S или 12S Ultra, дори не са пуснати на пазара у нас. За настоящото ни ревю обаче пристигна 12T Pro и това е приличен цялостен пакет на разумна цена. Той предлага характеристики на флагман, но не е с прекалено висока цена като някои телефони на Apple или корейски концерни. Разбира се, трябва да се направят няколко компромиса, но при 12T Pro те не са толкова много. Елегантен и семпъл. Тези думи точно описва дизайна на Xiaomi 12T Pro. Въпреки това той изглежда и малко безвкусен, почти скучен. Стъкленият гръб, сатенен от черно, е леко гънат към пластмасовата рамка. Да, точно така. 12T Pro няма метална рамка. Бутонът за силата на звука и бутонът за включване са разположени от дясната страна и предлага стабилна точка на натиск. Изработката изглежда висококачествена, но няма IP сертификат за защита от вода. Задната част осигурява достатъчно сцепление и не е нечувствителна към пръстови отпечатъци повърхност.
Най-впечатляващата особеност на гърба е камерата. Правоъгълен елемент с заоблени ъгли помещава трите обектива и LED светкавицата, точно както при 12 Pro. Основният обектив се откроява ясно и е по-голям. Надписът 200 мегапиксела показва какво се крие тук. За разлика от Xiaomi 12 Pro, предната част не е извита. Дисплеят с прави ръбове, който Samsung предлага и в Galaxy S20 FE, има предимството, че четливостта в краищата е малко по-добра, отколкото при дисплеите с заоблени ръбове. Екранът е защитен със стъкло Gorilla Glass 5, не най-новия вариант на Corning. Предната камера е вградена в малък отвор, Punch Hole Notch. Сензорът за пръстови отпечатъци е разположен в долната част на дисплея. С размери 163,1 на 75,9 на 8,6 мм, T-моделът с 6,66-инчов дисплей е сходен с този на Xiaomi 12 Pro. Теглото му е еднакво, 205 грама. Това го прави един от обемистите телефони, които трудно могат да се управляват само с една ръка. Но пък Xiaomi включва прозрачен защитен капак от силикон, който го предпазва при падане. Xiaomi 12 Pro идва с най-добрия наличен в момента процесор за Android Snapdragon 8 Plus Gen 1. Символът плюс е важен, защото този чип е по-нова разработка на Snapdragon 8 Gen 1, а той беше доста по-неефективен. Още по-изненадващо е, че Snapdragon 8 Plus Gen 1 се оказва много по-добър и отделението на топлина е по-малко и ефективността е отлична. Останалите спецификации на кратко. 6,67-инчов AMOLED дисплей с 120 Hz, Dolby Vision и HDR10+, 12 GB RAM и 256 GB памет, 500 мАч батерия с 120 W зареждане, стерео високоговорители на Harman Kardon, оптичен сензор за пръстови отпечатъци, оптичен под дисплея и гигантска 200 мегапикселова основна камера. Каква е уловката в това? От една страна дисплеят не е толкова ярък, колкото при други флагмани, а от друга липсват спецификации като безжично зареждане и по-силен IP сертификат. Наличен е IP53, но е само устойчив на пръски, а не на вода. Но иначе това е повече от мощен хардуер на добра цена. Ако можете да се примирите с все още много специалния MIUI 13, Android 12 по време на тестването, получавате състезателен кон на цената на магаре. 12-ти Pro се справя бързо с всички задачи и нищо не му се опълчва. Бенчмарковете също са отлични. В Antutu устройството постига повече от 1 милион точки и по този начин е по-добро от iPhone 14 Pro, Samsung S22 Ultra и други устройства с цена над 2000 лева. Особено приятен е стрес-тестът на 3D Mark. Тук се симулират 20 изключително сложни от графична гледна точка рунда, при които много устройства се провалят. Стабилността на 12-ти Pro е над 92% и следователно изключително добра. Това означава, че китайците са се справили отлично с охлаждането. Камерата се рекламира с 200 мегапиксела и това не само звучи много, но и е така. Това не е абсолютен флагмански фотоапарат, но снимките са впечатляващо добри и отлични за този ценови сегмент. Xiaomi поставя възклицателен знак върху основната камера. Тези цели 200 мегапиксела. Освен Motorola Edge 30 Ultra, това е едва второто устройство на пазара с толкова висока разделителна способност. Предната камера за селфита пък предлага 20 мегапиксела. Другите два обектива обаче карат хората да поклащат глава. 8 мегапиксела за широкоъгълни снимки и макрообектив с 2 мегапиксела. Междувременно това е равностойно само на смартфон с цена до 300 евро, като Poco X4 Pro. Дори Xiaomi 10T Pro беше позициониран по подобен начин с допълнителните обективи. Други смартфони вече предлагат разделителна способност, равна на тази на основната камера за широкоъгълния обектив. Добър пример за това е Honor 70. Xiaomi можеше да се откаже от макрообектива и по-скоро да инсталира телефото обектив. Xiaomi 12T Pro прави основните снимки с 12,5 мегапиксела. Фотоапаратът комбинира 16 мегапиксела в един чрез разделяне на пикселите. Освен това има и режим Ultra HD за снимки с 50 или дори 200 мегапиксела. Тогава обаче файловете с изображения са огромни, от 18 до 52 мегабайта. Снимките с основната камера изглеждат наистина страхотно. Детайлите на изображението са много ясно изразени, а динамиката е абсолютно последователна. Автофокусът се справя добре, а има и оптичен стабилизатор на изображението – OIS. Благодарение на 200 мегапиксела детайлите са толкова обширни, че цифровото увеличение все още осигурява добри и сравнително резки резултати при двукратно увеличение. Това поне е лека утеха за липсата на телефото. На тъмно нощният режим ефективно осветява снимките. Тук обаче е необходима стабилна ръка. В противен случай снимките изглеждат размазани, въпреки оптичната стабилизация на изображението. Снимките през нощта не са напълно без шум в изображението. Утре широкоъгълният обектив е по-слаб. Детайлите на изображението са слаби, а ръбовете понякога са размазани. Отсветяването също се различава значително това на основния обектив.
За оскъдните 2 мегапиксела макроснимките са почти добри. За близки планове не е необходим такъв обектив с ниска разделителна способност. Това е възможно и с широкоъгълната камера. Предната камера с 20 мегапиксела заснема разумни селфита, без да поставя специални акценти. 200 мегапикселовата камера показва силните си страни и при видеозаписите. В комбинация с мощния процесор са възможни клипове с резолюция 4K при 60 кадра в секунда, които изглеждат верни на цветовете, живи и плавни. Оптичен стабилизатор на изображението също така потиска поклащането на камерата при видеоклиповете, дори при двойно цифрово увеличение. 8K също е възможно, но тогава е ограничена до 24 кадра в секунда. Животът на батерията също заслужава да се отбележи, както и скоростта на зареждане. Батерията с капацитет 5000 мАч е почти невъзможно да се изтощи за един ден, а ако това се случи, тя е отново пълна за около 19 минути благодарение на 120-ватовата скорост на зареждане. Зарядното устройство също е включено в кутията при доставката. Това наистина е забележително. Супер дисплей, супер камера, супер батерии, безумна скорост на зареждане на цена от около 1200 лева в момента. Това е изключително. Сега и цената на Xiaomi 12 Pro с по-добри характеристики също падна значително, но 12T Pro определено има по-добър процесор и по-добро охлаждане. Животът на батерията на 12T Pro също е по-добър от този на 12 Pro. Поради това, древните недостатъци, като например липсата на безжично зареждане или сертификат IP53, не са толкова съществени и получавате много мощен смартфон на справедлива цена. Затова го препоръчваме на интелигентни потребители, които все още искат най-новите и модерни технологии. Бих предпочел 12T Pro пред всеки флагман от 2022 година, дори само заради по-добрия и по-ефективен процесор и значително по-добрия живот на батерията. Нещо повече, на тази цена Xiaomi включва и защитен кълъв и съответното 120-ватово зарядно устройство и кабел. Това е обвинение срещу Apple, Samsung и Google, които пестят пари и се правят на загрижени за околната среда, просто защото американците и корейците плащат много за бързите зарядни устройства, а в най-лошия случай има и допълнителни разходи за доставка и опаковка за допълнителни устройства. Xiaomi просто казва, всичко е така, както трябва да бъде. Ето, че дойде време и за първия ни разговор за тази година. Наш гост е един от най-известните в България технологични блогъри, основателят на nixandbao.com Никола Балов. С него ще направим обзор на всичко по-важно, което се случи в технологичния сектор през миналата година и ще направим опит за поглед към тази. Днес ни гостува Никола Балов, основателя на Nixandbao и един от най-известните технологични блогъри в България. Никола, здравей, честита нова година и благодаря, че прие нашата покана. Честита нова година, Бойо, благодаря аз за поканата. Много се радвам, че се виждаме в началото на годината да си поговорим за това, което се е случило и може би което предстои да се случва. Да, ще се опитаме наистина да опишем накратко какво преживя технологичната индустрия през миналата година. Тя всъщност в нейното начало мнозина бяха оптимисти за следващата вълна от дигитални промени, които може да предоставят на ориентирането към бъдещето като цяло технологична компания и бъдещи възможности да действат. Само че какво се случи? Случи се това, че, както знаеш и нашите зрители, стотици хиляди служители бяха съкратени в големите технологични компании. Това се отрази на основните индекси, особено на технологичния NASDAQ, който пострада доста сериозно. Пострадаха и някои от акциите в моето портфолио, но това е отделна тема. А това може да продължи и през следващата година тези проблеми. Как мислиш ти, какво се крие за тази криза, ако можем така да я назовем, разбира се? Да, наистина в последните месеци, цялата година като цяло имаше много анонси за съкращения и то много мащабни в технологичния сектор. Много сериозен процент от работната сила на много технологични компании отпадна и се питаме защо. Предполагам, че можем да дадем различни обяснения за всяка компания, но за мен това е така, резултата от последните две, може би, години на COVID-пандемия и този турбулентен период, който беше бранш и въобще живота на всички. Просто компаниите имаха едни години, в които не можеха да предвиждат какво се случва следващото 3 месече с пазара и интереса на потребителите, камо ли за цяла година напред, както обичайно би трябвало да планират. И предполагам, че се стигна всъщност до резултата от
тази несигурност и неяснота. Сега, когато вече нещата се успокояват, виждаме, че може би някои са били твърде оптимистични за това, което се случваше по време на COVID, защото видяхме всъщност, че много компании технологични имаха доста сериозни постъпления заради това, че потребителите консумираха много технологични продукти. Много хора имаха нужда да си купят, например, нов лаптоп за ползване от вкъщи, където станаха като home office. И имаше бум в различни продуктови категории, който обаче сега се охлажда доста сериозно и може би това води до едни по-негативни резултати при много компании. Мета така похарчи 20% от разходите си, от инвестициите си, всъщност ги насочи към метавселената. Как мислиш това, какъв залог е? На фона на това, че акциите очевидно доста сериозно се сринаха. Да, те, доколкото разбрах, отчита доста сериозни загуби постоянно от това свое приключение, наречено метавселена. Просто ми се струва, ние самите като потребители до този момент не сме видели някакъв сериозен плюс на метавселената. Не знаем точно какво тя ще ни даде и защо бихме искали да влезем в тази метавселена. И може би оттам идва проблема на Марк Зукърбърг, че той не е успял да даде достатъчно ключов плюс на това нещо, да обясни достатъчно какво представлява метавселената. И може би все още ни е дошло времето, че да започне да дава някакви плодове, но предполагам, че в по-дългосрочен план. Всъщност той самия казва, че това е инвестиция в по-дългосрочен план, но не знам кога ще започне да дава някакви плодове за него и дали той до тогава ще бъде единствения играч основен или ще са се появили повече конкуренти и ще му бъде още по-трудно. Добре, на страна от Мета, безспорно една от темите в технологичния сектор на изминалата година беше Илон Мъск и това, което той направи с Twitter. Макар и не продуктова компания, все пак това е технологична компания, социално-медийна компания. Според теб сбърка ли той с тази сделка и как ще се развият нещата там в бъдеще? Илон Мъск като цяло направи и себе си, и Twitter най-горещата тема, според мен, в технологичния свят за миналата година. Просто лично за мен беше изключително интересно на моменти, забавно, шокиращо да проследя всичко, което се случи с него и придобиването на Twitter последните месеци. Още от самото придобиване всъщност видяхме напред-назад, доста колеблив беше, не знаехме до последно какво ще се случи. Въпросът е, че след като аз бях развълнуван за това, което предстои за Twitter, защото съм потребител на Twitter, интересно ми е, следвам новините около компанията и какво се случва с социалната мрежа. Беше ми интересно какво ще направи той, защото е едно голямо име с доста бекграунд за себе си, много компании, но това, което видяхме с встъпването му в длъжност, е един пълен хаос. Не видяхме някаква сериозна, ясна посока, в която той иска да върви с тази социална мрежа. Видяхме едни съкращения, които той оправдава с постоянните загуби на Twitter. Но в момента за мен е пълен хаос и не виждам какво той точно прави. И не съм сигурен, че е имал някаква идея, когато е купувал Twitter и дали това не е била някаква странна идея негова, защото е достатъчно ексцентричен човек. Прищявка на един. Прищявка и... Ще те насоча към една тема, която е доста по-близка до теб, тъй като е свързана с продукти и продуктовите... технологичните продукти. Става дума, разбира се, за Apple. Една от моите любими технологични компании, която през миналата година имаше доста премиери на продукти. Една от най-богатите на премиери беше за Apple в последните години, разбира се. Изненадаха ли те с нещо от концерна? Не бих казал, че имаше някакви изненади, защото ти знаеш, че в новинарския поток слухове се появяват месеци, години дори и по-рано, така че всичко, което беше обявено, наистина изключително много устройства тази година, миналата година, всичко, което беше обявено, чухме за него, видяхме го дори в изображения по-рано. Все пак бих отбелязал
Като по-интересни продукти лично за мен, Mac Studio, новия доста сериозен настолен компютър, който ти много добре познаваш и който така върна позициите на Apple до някъде в по-сериозния хардуер настолен, компютри настолни. И също Apple Watch Ultra, бих казал, леко промяна в позиционирането на смарт часовниците за Apple, влиза в по-премиум сегмента, повече приходи ще получи от него и се насочва вече към по-различна аудитория, по-сериозно спортуващите потребители. Така че това бяха по-ключовите продукти за мен тази година, но всичко останало беше традиционни апгрейди на вече познати устройства. Така, но по отношение на смартфоните имаше едно продуктово разграничение на моделите и някои от моделите не се продават толкова добре, колкото да. Компанията. Да, има го това, че стандартните версии iPhone 14 и 14 Plus са доста по-непривлекателни от двата Pro модела тази година, за разлика от миналата година, между другото, и се говори, всъщност почти сигурно е вече, излязоха доста слухове и за тази година портфолиото, какво ще бъде, че тази тенденция ще се наложи и в дългосрочен план, т.е. Apple ще продължи да има една сериозна граница, една сериозна пропаст между стандартните и Pro версиите на iPhone, като и тази година се очаква iPhone 15 да бъде с миналогодишния процесор, а пък 15 Pro и Pro Max да бъдат с нов процесор. Това е само една от, разбира се, от ключовите разлики, но е нещо ново, което миналата година започна с портфолиото и показва, че Apple иска да направи по-скъпите си модели по-атрактивни и действително аз лично не виждам особен смисъл потребителите да изберат в момента 14 и 14 Plus пред Pro версиите или пред 13 миналогодишния по-предишния модел. Мнозина анализатори очакваха през миналата година Apple да представи очилата си за виртуална реалност, което не видяхме в крайна сметка. Какви са последните слухове за тази джаджа? Можем ли да я очакваме през тази година? Ами да, така се говори. Все още, разбира се, са планове, които дори да са това, което излиза да е истина, Apple винаги може да отложи още премиерата и да промени намеренията си, но става въпрос за очила за смесена реалност, както се наричат, което съчетава виртуалната с добавената реалност. Нещо, което ще бъде съвсем нова категория за Apple, ще бъде много скъп продукт, поне според това, което се говори, $3000 цена само на хардуера, което е доста сериозно и със сигурност ще ограничи доста аудиторията на тези очила. Очаква се от тях да имат много мощен чипсет, такъв какъвто Apple използва в своите лаптопи. Очаква се да имат екрани с висока резолюция и да бъдат насочени към гейминг, стриминг услуги на видео съдържание, конференти, разговори, предполагам, но вече излезе информация, че това няма да е продукт, с който Apple ще следва мета в метавселената, т.е. няма да са копия на това, което виждаме от Facebook, от Meta до момента, а ще бъде по-различен продукт. Предполагам, че Apple всъщност цели, освен скъпия хардуер с тези очила, да продава и своите услуги, разбира се, чрез новата софтуерна платформа, която ще използват те, така че със сигурност нови свежи пари, които се задават към тях. Ще следим с интерес, разбира се, новините от Купертино. Сега ти предлагам да се насочим към Samsung, най-големият конкурент на Apple по отношение на пазара на смартфони. Корейците вървяха през миналата година по добре отъпкания си път с премиерите на своите устройства. Там имаше ли изненада? Те залагат много на сгъваемите устройства, все повече всъщност, каквито при Apple все още липсват. Да, всъщност Apple е компанията сериозния, отсъстващ от пазара на сгъваеми телефони. Samsung са, всъщност бих казал, първата компания, която не само обяви такъв телефон, но и започна много сериозно да инвестира в налагането на тези устройства да станат масови на пазара. Вече виждаме, че те си имат и традиция есенната или лятната премиера по-скоро на голям смартфон да бъде на двата сгъваеми модела, а не на Note серията. Така че всяка година тези устройства се актуализират, което означава, че те наистина искат да бъдат масов продукт. И според мен и много хора вече виждат по улиците, вероятно имат и познати приятели, които използват такова устройство, поне аз постоянно мяркам тук-там, особено по-достъпния, по-малкия сгъваемия флип.
Да, така че при тях хубавото е, че, са, че имат тази преднина и са абсолютен лидер до момента, обаче тази година се очаква много сериозна конкуренция от всякъде, особено от китайските брандове, разбира се, след като Apple все още отсъства от пазара на сгъваеми устройства и тези китайски компании ще навлязат на европейския пазар и се очаква да видим доста, доста по-богат избор и при тези устройства, което ще бъде хубаво и за всички потребители със сигурност. Пък ще бъде интересно и да видим Samsung как ще реагира и доколко ще успее да запази преднината. Какви са последните слухове за продуктовите премиери на Samsung? Първата предстои съвсем скоро. Да, говори се, че на 1 февруари, поне за момента тази дата е фиксирана, ще бъде премиерата на серията Galaxy S23. Там основното се очаква подобрение на камерата при S23 Ultra, който ще бъде вече с 200 мегапиксел в основен сензор. За първи път такъв сензор при устройство на Samsung. Вече видяхме при Xiaomi такива модели, които всъщност използват сензор на Samsung, но самите корейци ще използват такава камера едва тази година. Това ще бъде ключовото при този модел. Разбира се, ще запази големия екран, стилус S Pen, който е вграден в корпуса, но някакви, кой знае какви подобрения, не съм сигурен за момента, не сме чули много подробности за тези устройства. Може би най-важното, което им вълнува и много фенове на технологичния, на технологичните продукти на Samsung, е, че за първи път те ще пуснат и тази серия в световен мащаб с чипсет на Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, а не със собствен процесор в Европа, както до момента. За който беше до сега на Qualcomm за родния, за родния им пазар. Да, и мисля, че и в САЩ е с него. Което дразнаше много хора, между другото, тъй като се виждаха някакви разлики между представенето на двете платформи, така че тази година този ход вероятно ще донесе, ще им върне симпатиите у много фенове и устройствата ще предлагат абсолютно еднакво представяне, независимо на кой пазар се предлагат. Така че това е нещо много ключово, макар че то ще бъде важно и ще касае хората, които наистина се интересуват от технологии, стандартните, обикновените потребители, които просто избират смартфона си на база това какво ще им върши за тях, едва ли се интересуват точно какъв чип използва той. Да погледнем към края на нашия разговор и към китайските конкуренти. Ти спомена, че се очаква много от тях да навлязат на пазара, по-специално на сгъваемите смартфони в Европа. Разкажи малко повече. Виждаме, Huawei отчетаха по-високи приходи, но благодарение на нови източници, след като санкциите в крайна сметка ги удариха в смартфон бизнеса. Но пък има и други големи китайски играчи, които все по-засилено навлизат на нашия пазар. Да, Huawei представят доста приятни устройства, актуални с сгъваемите дисплеи. Имат вече няколко модела. Последния, за съжаление, който е, бих казал, един от най-интересните, тъй като е по-евтино решение с такъв екран, не беше лансиран в Европа, остана само за Китай, но те наистина все още са възпрепятствани от това, че липсва 5G при тях и услугите и приложенията на Google. Поне няма официален достъп, разбира се, до тях. Има някакви заобиколни пътища. Но други китайски играчи също имат апетит към пазара на сгъваеми устройства и идват към Европа. Това са Xiaomi, които обявиха официално и в България, дори местния офис обяви, че до година новия им сгъваем модел ще бъде лансиран на европейския пазар. Honor също обещаха, че ще имат годишната си премиера на сгъваем модел и в Европа, не само за Китай, както предишния модел. Vivo също се запътват на сам Motorola, така че много, много китайски компании, които те първа ще направят живота на Samsung по-труден, тъй като корейците залагат много на тази нова категория и те първа ще видим как ще се размести пазара там, тъй като до момента им беше по-лесно, като бяха лидер абсолютен. Освен на по отношение на сгъваемите устройства, на сгъваемите смартфони, с какво те ще конкурират още Apple и Samsung? Ами, много китайски компании си партнират с западни брандове, например за камерите на своите устройства. Това за мен е нещо по-интересно, което грабва вниманието на западните потребители, според мен, и поне така си мислят китайските брандове. Виждаме при OnePlus колаборациите с Hasselblad, при Xiaomi с Leica, които взеха бранда от Huawei след раздялата им миналата година.
Тъкмо Xiaomi всъщност съвсем скоро би трябвало, може би февруари или март, да представят новата си 13-та серия и в Европа. Там знаем, че има камери Leica, така че доста обещаващи в тази посока. Знаем, че това е най-важното нещо за повечето потребители, как снима устройството им. Така че тези партньорства с големи имена от фотографския бранш за мен са един от основните двигатели и кукички за китайските компании. Да не забравяме, че традиционно те са и с малко по-ниски цени, отколкото продуктите на Samsung и особено на Apple, разбира се. Не бих казал така. Apple имат и на смисъл, стандартната им версия започва от по-достъпна цена. Просто ако искаш повече памет, да, отива, може да стигне страшни суми, но това би важало и за китайските компании. Всъщност, напротив, китайски компании предлагат много скъпи устройства, най-скъпите им модели, примерно Ultra и така нататък. Примерно последния Huawei Mate 50 Pro, той също е на висока цена. Xiaomi също Ultra моделите им са им скъпи, просто рядко идват в Европа. Но да видим до година всъщност как ще се позиционират, защото те също искат да са премиум брандове, конкурентни на Apple и не искат имиджово да стоят под тях, а пък да влагат толкова усилия и в такива партньорства и те да изглеждат като недостатъчно атрактивни за хората. Добре, очертахме какво се случи миналата година, горе-долу очертахме какво може да очакваме и за тази. Много ти благодаря за този разговор, разбира се, ще те каним отново при подходящи поводи. Много се радвам, благодаря ти аз и успех! Ето, че дойде време да се разделим за тази седмица, но разбира се, може да ни гледате отново следващата събота и неделя, точно 19:30 часа. До тогава може да следите всичко, което се случва в света на технологиите, на страницата ни във Facebook, както и в InvestorBG и BloombergTV.bg. Останете с програмата на Bloomberg TV България.